Ами, това, което всъщност ме разруши, се случи именно тогава, през януари, в онази ледено-студена зима, когато изгубих баща си. Оттам нататък това, което ме разрушава, е апатията на другите. Но със същата сила тя е причината все още да пиша. Защото ако нямаше нещо, което да ме дразни, да не ме оставя безразличен, нямаше да пиша. Тази, че страст може да имаш със всеки го. А любов... Не, разбира се. Много трябва да внимаваме, когато обичаме. Ако обичаш един човек, да му кажеш истината, отколкото да премълчиш, само за да мине още един месец или една година. Церебрална поезия е много любовна книга и може би точно чрез този елементът за обичата, за отношението, за добротата, за каквото сетиш, ми помага да разградя тъмнината и да превърна в нещо лъчисто. Зад гърба ми пропаст. Пред погледа ми бездна. Ако направя крачка напред, ще изчезна. Ако направя крачка назад, ще потъна. Бавно ще те разтопя. Ще бъда нежен. Ще те галя с перо. Отгоре до долу. Нощите ни са преброени. Така е за влюбените. Все не им достига смелостта да признаят колко са се ценили. Докато са мълчали. Поробени под егото. Живота и света не можем да променим. Тоест, ние сме се появили тук на тази планета, за да направим нещо. Има два варианта. Или докато сме тук, да се движим, да създаваме и да си отидем достойно, или просто да си отидем. Боя се да не умра тъпо. Под това нещо имам предвид да се случи примерно в миг, в който съм можел да оставя още нещо. Защото смисъла на живота, според мен, е точно в това. Да оставиш нещо. В мен има една постоянна битка между мракът и светлината. Постоянно надпревара вътре в мене. Защото аз знам кой съм. Но истината е, че моята душа е счупена на едно място, много жестоко. И във времето, в което се опитвам да я
да я наместя. Както се намества, примерно, счупена кост, да речем. Аз още повече се променям. И тъмната страна съвсем естествено ме съпътства, но тя съпътства всеки го. Тоест няма как да станеш наистина добър, ако не си бил лош. Нейно величество гибелта чака моя час да удари. Понякога дори губи търпение. Ала стрелките на часовниците застиват едновременно. Миг, преди да настъпи мигът. Вярвам в това, че смъртта не съществува. Тоест не мога да бъда сигурен в какво ще се превърна, когато един ден очите на тялото ми се затворят. Това не мога да го знам. Мога да зная единствено кое ми дава сили да продължа. А то е именно това, че вярвам, че няма смърт. Мразя сбогуванията. Но краят и точката със сигурност е сбогуване. И ако има нещо, с което си струва да се сбогуваш, то е суетата. Примерно, ето сега да махна тия очила, после да махна тази шапка и да остана аз. Защото това е което съм. А какво съм бил, не си спомням. Остави ме да ти покажа какъв е вкусът на екстаза. Остави ме да ти покажа какъв е вкусът. Остави ме да ти покажа какъв е. Остави ме да ти покажа. Остави ме. Моето тяло е руина, а духът ми е свещ. И когато пламъка от свещта се допре до руината, тя пламва и изгаря. И от нея остава само пепел. Свободата е със сигурност единственото нещо, за което си струва да се бориш. Защото свободата е по-висшата любов. Кой за нас всъщност? Ще ми се да може да ти отговоря. Все още се откривам. И копнея само времето да стигне. And I'll take you there, where all thoughts are clear. All that I know help you understand